Здравейте, уважаеми гости на нашето онлайн училище Dečko.bg. Аз съм доктор Янита Михайлова, специалист по кожни венерически болести и естетична медицина. Темата на днешната лекция ще бъде свързана с слънцето и как да предпазим кожата на децата от него. Темата е изключително актуална и интересна предвид на настоящия сезон, така че се надявам с съвети и с така полезни насоки да бъдем все по-полезни на родителите. Основните посоки, в които ще говорим, ще бъде какво представляват слънчевите лъчи и защо трябва да предпазваме детската кожа от тях, кои са особеностите на кожата на бебетата и малките деца, които изискват тази защита и, разбира се, слънцезащитата. Как и кога? Надявам се, че ще остане време и за вашите въпроси, които са многобройни, интересни и разнопосочни, и да бъда полезна с отговорите си към тях. Какво представлява Слънцето? Слънцето е енергийният източник, на който се дължи живота на нашата планета и който има множество биологични ефекти. В този смисъл той има много положителни въздействия, които са свързани с растежа и развитието на всички живи организми. Разбира се, то е свързано с образуването на витамин D в кожата, свързано е с антибактериалното действие спрямо вируси, бактерии, гъбички. Свързано е, разбира се, и с лечението на много кожни заболявания, които са изключително слънцечувствителни и се повлияват благоприятно. Наред с това обаче, то има и доста негативни въздействия, на които ще се спрем днес, за да можем по най-подходящия начин да избягваме тяхното действие. На първо място искам да споделя какво представлява слънчевата енергия. Слънцето излъчва енергия, която е в видимата част на спектъра, инфрачервената част на спектъра и УВ лъчи, ултравиолетовите лъчи. Преминавайки през озоновия слой и през атмосферата, голяма част от вредните лъчи биват филтрирани, като на повърхността на Земята достигат само част от ултравиолетовите лъчи, видимите лъчи и, разбира се, инфрачервената светлина. Голямата част от вредните УВЦ лъчи са филтрирани напълно, като част от УВБ лъчите също се филтрират. Всъщност биологичното действие, свързано на Слънцето, се дължи на УВБ лъчите и УВ лъчите. Какво можем да кажем за тези ултравиолетови лъчи? Защо са толкова важни? Искам да споделя с вас някои любопитни факти, за да ги имате в предвид при предпазването на вашата кожа, както и на кожата на децата, което е особено важно при предстоящите почивки на море, на планина, както и по принцип и в целогодишното предпазване. Какво мога да кажа за това? Много е важно, че Слънцето има най-голяма активност в частта на деня, която е разположено най-високо. Това е обикновено в периода между 10 и 12 часа през лятото, както и зависимост от сезоните. Т.е. през лятото слънчевата активност е значително по-изразена. На второ място има значение и дали има облачност или няма. При ясно време е ясно, че 100% от ултравиолетовите лъчи, които преминават през атмосферата, достигат Земята. Важно е обаче да се отбележи, че голяма част от ултравиолетовите лъчи преминават и през облачно време. Дори има един феномен, че при много тънка переста облачност се получава отражение от водните капки на облаците и може да се засили дори ултравиолетовите лъчи. Ние не усещаме такава жега и топлина, но всъщност УВ лъчите имат по-силно въздействие. Следващ фактор, който има значение, има надморската височина. Трябва да кажем, че ултравиолетовото лъчение се засилва с 10-12% на всеки 1000 метра. Т.е. ако се намирате на морското равнище, то е едно. Качвайки се на 2000 метра височина, то вече е с около 20-25% по-интензивно, само заради това, че се намирате реално по-близо до Слънцето. В този смисъл трябва да си има предвид за високопланинските почивки на бебетата и малките деца. Какво друго има значение? Разбира се, значение има и, както казах, сезона, деня. Голямо значение има отражението на повърхностите.
трябва да кажем, че когато детето е поставено на сух пясък край морето или край езеро, интензивността на лъчите се повишава с около 15%. Когато детето се къпе в водата, в морската вода или в езеро, в резултат на вълните и на водната пара, която се образува, на изпаренията, отражението на УВ-лъчите, т.е. засилването на УВ-лъчението е 25% повече. И разбира се, снега, който действа почти като огледало, отразява над 80%. Имайте в предвид тези отражения, защото те се добавят към стандартното лъчение и скъсяват времето за въздействие на слънцезащитните продукти. Тоест, ако се намирате на морското равнище и детето се къпе, то трябва да бъде нанасено почти два пъти по-често слънцезащитния продукт, отколкото ако се намира детето в парка и просто играе на шарена сянка и на слънце. Така че тези фактори са важни. Когато се намирате на пясък, на близо до вода, която отразява, независимо дали е морето или е езеро, а също и когато сте на голяма надморска височина, висока планина, също има значение. Защо толкова е важно и какви са характеристиките на детската кожа, които обуславят необходимостта от тази висока защита и грижливо да пазим детето от ултравиолетовите лъчи? Детската кожа и бебешката кожа има някои характерни особености, за които много пъти сме говорили, но аз бих искала да се спра на няколко основни пункта. На първо място, тя е по-тънка. Роговия слой е по-тънък, по-рехав, с по-рехаво разположени клетки. Тоест загубата на вода и на соли през кожата в резултат на затоплянето е много по-голяма, много по-засилена. В този смисъл детето много по-бързо се претопля и обезводнява. На второ място има значение относително по-голямата повърхност на кожата спрямо килограмите на детето. Тоест тази по-голяма повърхност излъчва и по-голямо количество вода и соли и съответно приема по-голямо количество ултравиолетови лъчи на базата на площта на кожата на детето, когато то е изложено на директно въздействие. Има значение също и несъвършената неврологична все още регулация на потните жлези. До третата година те реално не функционират, както при възрастните. Изпотяването се извършва по-несъвършено и риска от претопляне и изгаряне на детето също е по-голям. И не на последно място, клетките, които произвеждат кафевия пигмент на кожата, така наречения меланин, който действа като защита от въздействието на ултравиолетовите лъчи, реално се развиват и озряват към края между втората и третата година. Тогава започва тяхната нормална функция на защита. Всъщност меланина какво представлява? Меланина се образува в резултат на въздействието на ултравиолетовите лъчи и представлява една защита на кожата от увреждащото им действие. Тоест, колкото по-тенирана е една кожа, толкова е по-увредена тя. На това, че несъвършенство на меланоцитната система в ранна детска възраст се дължи и факта, че малките бебета и деца много лесно, по-лесно се зачервяват, вместо да потъмняват. И често се получава и неравномерна пигментация, т.е. на места детето е почерняло, на места съвсем не е. Имайте го в предвид и горе-долу до към третата година детето трябва да се пази много-много активно от непосредствената слънчева светлина. Това, на което така бих искала най-сериозно да обърна внимание, това са слънцезащитите и вариантите за слънцезащита. Малките бебета и деца има така едно становище, около което се обединяват дерматолози и педиатри в своите виждания за защита от слънцето. И това е, че до третата година детето не трябва да бъде излагано на директно слънце. Какви са средствата и методите за защита на детската кожа, така че максимално да можем да предпазим детето от увреждащите слънчеви лъчи и същевременно да не нарушаваме неговата физиологична активност и енергичност, т.е. то да може да играе спокойно на двора, на плажа, в гората, на планина, когато отидем на почивка.
Няколко основни средства бих искала да спомена. На първо място това е чисто механичната защита. Това е сянката. Имайте го в предвид. В часовете между 11 и 3-4 децата, дневният режим на децата трябва да бъде така организиран, че те да бъдат на закрито. Ако няма такава възможност да играят на закрито, трябва да бъде осигурена адекватна защита по отношение на лъчите. А именно, под чадъри, които да се осигуряват достатъчно плътна сянка или тенти. Това може да бъде също някакъв вариант на сянка от дърво, примерно в гората, когато се намирате по-плътна сянка, но в никакъв случай рехави сенки само от клоните на дърветата, защото реално през тях преминава голяма част от ултравиолетовото лъчение. Тоест, първо и основно средство е в часовете на активно слънчево греене, между 10:30, 11 до към 3:4, детето да бъде поставено на закрито. Често виждаме по плажовете бебета поставени да спят на сянка под плажни чадъри. Имайте в предвид, че плажните чадъри не осигуряват достатъчна УВ защита. Има специални покривала и специални средства. Можете да закупите такива чадъри, които са с УВ филтър, под които детето да спи необезпокоявано от УВ лъчите. Но не забравяйте и отражението от пясъка, от водата, както и от други водни повърхности, когато има край вас. Освен сянката, в часовете на активно слънцегреене, второто механично средство, което можем да осигурим на нашите деца, това е, разбира се, облеклото. Много практични за малките бебета, за малките деца, а и за по-големите деца и възрастни, е употребата на шапки. Шапките е желателно да не бъдат тип бейсболни, въпреки че те са предпочитани от децата и тинейджерите, тъй като бейсболните шапки остават открити зоните, една от зоните, които най-често изгаря, а това са ушите и врата. Предпочитайте широкополи шапки от естествени материи, примерно памук или плътен лен, които да покриват ушичките и вратлето и лицето на детето. Колкото по-широкопола една шапка, толкова периферията покрива по-голяма площ от тялото. На второ място, при малките бебета и деца, вариант за защита, това е облеклото. Облеклото трябва да бъде от естествени материи, като е доказано, че с най-висок индекс на УВ защита, това са памука, коприната и някои полиестерни материи. Разбира се, ще кажете защо, нали, изкуствени материи имат такова действие. Има разработени, знаете, в последните години платове и материи, които са с вградена слънцезащита. В нишките най-често това е вграден титаниев диоксид, по-рядко е цинков диоксид, който осъществява необходимата слънцезащита. Те се продават както на пазара, така и в интернет можете да ги намерите. Има ги от най-малките размери за бебета, разбира се, до възрастни, като на тези материи е записан слънцезащитния индекс, т.е. какъв е процента на защита. Разбира се, за малки бебета и деца трябва да бъде избиран, както и за възрастни, които имат проблеми с слънцето, правят слънчеви алергии или имат други фотодерматози, трябва да бъде избиран индекс 50-50+. Така че има материи, има варианти, които могат да бъдат използвани. По отношение на цветовете, най-добре е УВ лъчите и се отблъскват от тъмните материи, но предвид на това, че те привличат много топлина, много инфрачервена радиация, не са много подходящи за лятото. Колкото по-плътни са материите, толкова по-добра УВ защита те осигуряват. В този смисъл по-рехави, мрежести и по-лежерни, по-отворени надупки, дрешки не са подходящата защита от слънцето. При малките бебета и деца е желателно да се носят дълги ръкави и дълги крачоли или ритънки, като лицето е скрито на сянка с помощта на шапка или сенник, разбира се.
когато детето спи. Това е по отношение на материите, с които трябва да обличаме децата. Така, общо прието схващане е, че горе-долу до към годинка детето трябва да бъде пазено изключително с механичните фактори, за които говорихме. Значи това са сянка и по отношение на облеклото. Тоест директното излагане на слънце е изключително неблагоприятно до една годишна възраст. Разбира се, не на последно място и всички въпроси, които са свързани с слънцезащитата, са с слънцезащитните продукти. Какво представляват слънцезащитните продукти? Слънцезащитните продукти са под формата на млека, кремове, улия, които се нанасят върху кожата и по този начин те осъществяват протектиращо защитно действие от вредната ултравиолетова радиация. Те се делят основно на две групи. На първо място те са филтри, филтриращи продукти. Това са така наречените химични филтри, химични субстанции, които се съдържат в слънцезащитите. Те действат на принципа на хромофорите. Възприемат ултравиолетовата радиация, неутрализират я и в резултат на това излъчват топлина. Те са по-леки обикновено като консистенции, не белеят толкова, но те са абсолютно неприемливи за употреба при деца, особено под 3 годишна възраст. Не случайно слънцезащитните продукти на всички фирми и всички марки са специално означени за деца, бебета, деца и възрастни. Тоест химични филтри не трябва да се използват при малки деца. Когато детето няма проблеми вече над 7-10 годишна възраст, разбира се, могат да бъдат използвани стандартните слънцезащитни продукти. Втората група слънцезащитни елементи, които се използват, това са така наречените екрани. Какво представляват екраните? Екраните са всъщност механични частички на метални съединения. Най-често това са титаниев диоксид, цинков оксид, железен оксид, както и други. Талка също е вид фотозащита. Тези продукти, те са с чисто механични свойства. Какво правят? Те отразяват като огледало ултравиолетовите лъчи. Без да ги поглъщат, без да ги променят. Колкото по-големи са частиците, толкова по-силна е светло-отразителната им способност. Това са така наречените минерални филтри. Минералните филтри имат един основен недостатък. Основният им недостатък е свързан с силното белеене. Колкото по-висока е концентрацията на минерални частици в слънцезащитния продукт, толкова повече той белее. Разбира се, всички компании работят в посока така чисто козметичните свойства на тези минерални екрани да бъдат подобрени чрез намаляване размера на частиците, увеличаване на плътността на частиците, т.е. да не се променят слънцезащитните фактори, слънцезащитният фактор да не е променен, той пак да е максимално висок, но същевременно самия продукт да има по-добри козметични свойства. Много е важно, те са упоменати на опаковките. Когато купувате слънцезащитен продукт, гледайте. Там е написано за деца от 0, за деца от 0 месеца, за деца по над 3 години. Гледайте какво е написано. Основното изискване за детските слънцезащити, разбира се, те са означени с различни знаци, детски дрешки, слънчица, човече малко, има, разбира се, и така чисто визуални знаци, които могат да ви наведат на мисълта, че това е детски продукт, но четете и съдържанието. За малките деца и бебета слънцезащитните продукти трябва да съдържат само минерални екрани. Риска от алергии при чистите минерални екрани е много нисък и той обикновено се дължи на допълнителните продукти, които се съдържат в самия продукт. Това са носителите, т.е. базата, в която е разположен екрана. Дали това ще бъде мляко, олио или по-плътен крем, както и, разбира се, консервантите.
Медицинските фирми, които произвеждат козметика за малки и бебета, за бебета и малки деца, използват изключително безопасни средства. Те се тестват, така че вероятността вашето дете да направи алергична реакция или някаква реакция на непоносимост към специално означен продукт всъщност е много малка. Не на последно място искам да се спра така в основни указания как малките бебета и деца да бъдат излагани на слънце. Отново ще повторя. Дерматолозите и педиатрите се обединяват около една основна теза. Бебета и малки деца до една година не трябва да бъдат излагани на директно слънце. Трябва да бъдат максимално защитени и то за предпочитание с механични средства. Сянка и облекло. Бебетата от една до две години, предвид на тяхната енергичност и активност, това са вече малки деца, които ходят, движат се, играят, непрекъснато бягат насам-натам, трябва да бъдат предпазени както с механична защита, т.е. по възможност на сянка, шапки, съответното облекло, по възможност дълги ръкавки, дълги крачоли, широки, но и със слънцезащитни средства, които да предпазват откритите части на тялото. Децата от 2 до 3 години могат да бъдат излагани на слънце само със слънцезащита. В часовете, в часовия пояс, който е безопасен, т.е. до 10 часа и след 16 часа след обяд. Много е важно, когато се намирате на море или друг, разбира се, басейн и други места, където са свързани с къпане и мокрене на кожата на детето, слънцезащитния продукт да бъде нанасен неколкократно. Минералните екрани, детските продукти, които съдържат минерални филтри, могат да бъдат нанасени непосредствено преди излагането на слънце, тъй като те нямат химично взаимодействие с кожата на тялото. Те действат единствено като отражател, като огледало на увелочите. Ако използвате обаче продукти за по-големите деца, разбира се, които съдържат химични филтри, много е важно слънцезащитния продукт да бъде нанесен 20-30 минути по-рано, отколкото детето е изложено на слънце. Най-добре преди да тръгнете за плажа или преди да тръгнете за басейна или въобще преди да излезете от вкъщи. Какво друго ми се иска да спомена? Значи, важно е децата да бъдат добре защитени, защото какво виждаме в нашите кабинети? Какво представлява всъщност слънцезащитния фактор, означен на всеки един продукт? Това означава времето, с което се удължава безопасния престой на детето на слънце. Ако вие изберете продукт, който е с 20 фактор за вашето дете, и ако безопасното време за излагане на детето на слънце е 5 до 10 минутки, вие удължавате 20 пъти това време. Но разбира се, имайте предвид и елемента на претопляне. Тоест, ако вие го изложите това дете във време, в което е горещо, висока температура, без да го уводнявате, без да подновявате слънцезащитния продукт, риска да изгори и да се претопли вашето дете е много голям. Моя съвет е по отношение на слънцезащитните продукти да бъдат нанасени след всяко къпане, след всяко мокрене, след всяко обилно изпотяване на детето. По отношение на високите температури на плажа и край басейна, детето да бъде непрекъснато уводнявано с риск предпазване на организма от претопляне и от като цяло топлинен удар на детето. И да не бъде излагано на слънце в часовете, които са с най-активна слънчева радиация. Сега ще имаме и малко време да отговорим на вашите въпроси. Има изключително интересни въпроси, които са зададени. Аз ще ги зачета съвсем накратко. Един въпрос от Теодора. Детето ми е на 3 месеца и седмица. След около месец искахме да го заведем на море, но не ни позволяват. Правилно ли или не? Както споделих, вижданията на всички дерматолози и педиатри се обединяват около това детето на една година да не бъде излагано на директно слънце. А ако решите да го заведете на море, моят съвет е осигурете си придружител,
който да бъде с детето и единствено да използвате благоприятното въздействие на въздуха. Но в никакъв случай детето на 3 месеца не трябва да бъде водено на плаж и излагано на слънце. Интересен въпрос също от Нора Рангелова. От кога може да се маже бебето със слънцезащитен крем и кои продукти бихте препоръчали? Както казах, минералните екрани на всички медицински фирми са специално предназначени и означени на етикетите за бебета под 6-месечна възраст. По отношение на препоръка на продукти, разнообразието е толкова голямо и то е свързано с предпочитанията на майката по отношение на козметиката, с която цялостно се грижите за кожата на бебето, а също и по отношение на, разбира се, финансовите възможности, защото те са в доста голям ценови диапазон. Най-важното е продукта да бъде качествен, да бъде от сферата на медицинските козметики, да бъде специално предназначен за детска употреба, да бъде в срок на годност и да осигурява максималната защита. Лично аз препоръчвам, особено когато кожата е светла, не е излагана на слънце, в началото на сезона да се използва задължително фактор 50+. Това е максималният фактор, който е така прият в Европейската общност по отношение на SPF, слънцезащитата. От кога може да се маже бебето със слънцезащитен крем? Разбира се, има продукти, които са предназначени за бебета по 6-месечна възраст, но както казах, в една добра механична защита. Тоест, детето да бъде изнесено на сянка на терасата, да бъде под сенника на количката, а може и допълнителна защита под формата на UV чадър да бъде осигурена. Не е необходимо детето да бъде мазано в този смисъл. Тъй като когато не е на директно слънце, когато е защитено и с механична защита, една плътна пелена, метната върху количката, осигурява достатъчна защита и не е необходимо то да бъде допълнително предпазвано със слънцезащитен продукт. Меги Валева. Здравейте, бих искала да попитам от кога може бебчето да се излага на слънце и кои са най-подходящите часове. Също така бихте ли препоръчали какъв слънцезащитен крем да използваме и с какъв фактор? Отговорът до някъде се преповтаря с предходния въпрос. Както казах, не препоръчваме бебето да бъде излагано на слънце. Най-подходящите часове за разходка, разбира се, са часовете над вечер след 17-18 часа и сутрин много рано, т.е. преди 10 часа със сигурност, като на бебето се осигурява механична защита. Сенник, шапка, дрешки. Разбира се, това е отговорност на майките и на родителите дали ще излагат детето на слънце или не. Ако все пак решите да вземете вашето дете на море, задължително му осигурете максимален престой на сянка и постоянен слънцезащитен фактор 50+. Силвана Гешова. Синът ми е на 3 години. От няколко дни забелязвам, че когато седи на слънце, му се появяват червени петънца по тялото. Неравномерни са и се появяват само по местата, които не са покрити. Когато излизаме, го мажа със слънцезащитен крем, но въпреки това се появяват. Възможно ли е да има слънчева алергия? Ако е така, как трябва да се диагностицира и третира? При условие, че има реакция по отношение на слънцето, трябва да обърнете внимание дали тези червени петънца се появяват в зоните, които са намазани със слънцезащитен крем или не намазаните зони. И съответно да се обърнете към дерматолог, за да може да бъде диагностицирано, ако детето има някакъв проблем с слънцезащитния продукт или съответно с ОВЛ-очите. Разбира се, че има деца, които страдат от слънчеви алергии и трябва просто да се обърнете към специалист-дерматолог, за да може да ви помогне в състоянието, което е детето и да изпише подходящото лечение и подходящата слънцезащита и начина, по който детето бавно и постепенно да бъде излагано на ултравиолетови лъчи. Следващия въпрос е от Виктория Глугова. Здравейте, бих искала да попитам кои продукти са по-добри за защита от слънцето. Обикновените слънцезащитни кремове или биопродуктите.
Напоследък чета много за вредата от слънцезащитните продукти и ме е страх да мажа лицето си с тях. Прочетох, че масло от малина може да се използва против слънце, вярно ли е това? Малкият е на една година и 8 месеца и ни предстои първо море, затова бих искала да знам как да го предпазя от слънцето. Благодаря. Истината е, че биопродуктите, както в случая дамата споменава за маслото от малина, могат да имат известни слънцезащитни свойства по отношение на кожата. Но има едно голямо но. Голяма част от биопродуктите могат да алергизират кожата, тъй като специално маслата, които се произвеждат, биомаслата, които се произвеждат, те не са стандартизирани. Не знаете фирмата-производител дали гарантира едно и също качество, едни и същи концентрации в съответния продукт. И на второ място не знаете този продукт дали е изследван, дали има тестове направени върху бебешка кожа. В този смисъл аз бих ви посъветвала да използвате стандартните минерални екрани и продукти, които се продават от сериите медицинска козметика по аптеките, за да можете да купите продукт, който е подходящ за детето на вашата възраст, както виждам, година и 8 месеца. Аз лично не препоръчам използването на биомасла при малки деца. Риска от алергии, риска от слънчеви реакции, контактна слънчева реакция, т.е. самото масло да реагира със слънцето е много голям. Бих ви посъветвала да си купите стандартен продукт с минерален екран. По отношение на първото море, препоръките са същите. Сянка, подходящо облекло, къпане и излагане само със слънцезащитен продукт, много рано сутрин и късно след обяд. Силовена Василева, здравейте, терминът ми е след 2 седмици. Бих искала да ви попитам кога мога да започна да извеждам бебето навън и тъй като предстоят все горещи месеци, трябва ли да го пазя от слънцето и да го извеждам само сутрин рано? Колко време можем да прекарваме навън? Добре ли е като цяло за толкова малки бебета да са навън? Ще му помогне ли да се закали или нещо такова? На първо място, тъй като вие все още сте бременна и ви предстои най-вероятно и кърмене, бих ви препоръчвала да пазите много интензивно и вашата кожа от слънце, ултравиолетовите лъчи, предвид на пигментациите, които се образуват при бременни кърмачки. Извеждането на бебето. Извеждането на бебето трябва да консултирате с вашия с личния лекар на детето, с педиатъра, който го наблюдава. Общо приетите схващания са, че ако детето е в добро здравословно състояние, всичко е наред с него, преминала е физиологичната жълтеница и се чувства така здравословно добре, горе-долу след 10-14 ден детето може да бъде извеждано навън. За толкова малко бебе не бих препоръчала детето да бъде мазано със слънцезащитен продукт. По-скоро осигурете механична защита. Бюрука на количката, допълнително УВ защита с чадърче или с пелена. И разбира се, това, което е важно да знаете, ранните сутрешни часове и късните, даже и не следобедни, а вечерни часове. Като детето задължително трябва да бъде оставено да спи на сянка. Разбира се, че чистия въздух закалява детето, има така благоприятни свойства по отношение на положителни ефекти върху неговия сън, съответно растеж и развитие, но в никакъв случай то не трябва да бъде оставено да спи на директно слънце в количката или още по-малко пък да бъде водено на плаж, на басейн или да бъде излагано на слънчева светлина. Оставете това за след година-две, когато детето вече ще бъде доста по-активно и когато, както казах, след втората година защитната функция на клетките, които произвеждат защитния кафяв пигмент, вече е достатъчно зряла и детето може да образува собствена защита. Това беше така последния интересен въпрос от нашата сесия. Надявам се да съм била много полезна. Искам да ви благодаря за вниманието. Може да задавате допълнително вашите въпроси на сайта dechko.bg. И още веднъж искам да призова всички майки
особено тези, които живеят край морета и други водни басейни. Първите 3 години са най-важните години, в които можем да предпазим кожата на нашето дете. В този смисъл не бързайте с излагането на детето на слънце. Особено толкова малки бебета, значи под 1 година, риска за детето от ултравиолетовата радиация, както от претопляне, от обезводняване и от изключително негативни реакции по отношение на здравето на детето е много голям. Така че избягвайте директното излагане на слънце до 1 година. От годинка до 2 годинки, когато детето вече е физически активно, осигурявайте адекватна механична защита и най-важното, пускайте детето да играе навън само в подходящите часове. Рано сутрин, късно след обяд и вечер, когато ултравиолетовата радиация не е толкова силна и задължително използвайте слънцезащитни продукти с висок фактор, които подновявайте при всяко мокрене и обилно изпотяване на детето. Подходящите продукти за малките деца са 50+. След 3-та година детето вече може да бъде водено на плаж, но разбира се в съответните часове. Преди 10 сутринта, след 4-5 след обяд, пак със слънцезащита, пак с подновяване при мокрене. Тогава вече организма на малкото дете е значително по-устойчив и то може да понесе известна доза ултравиолетови лъчи без увреда на кожата. И не забравяйте, тенираната кожа е увредена кожа. Ние вземаме необходимата доза ултравиолетови лъчи до 20-та си година. Оттам нататък всички ултравиолетови лъчи са вече вредни за нас, така че не прекалявайте с ултравиолетовото облъчване, особено в първите 3 години. Благодаря ви за вниманието и до скоро!